Слънце, панорама, тишина, чист въздух, гледки. Кой не иска в сезона на къщите подобна идилия? Нашата къща предлага удобствата на повече от 4 стаи апартамент, защото имаме 3 етажа и на ниво сутерен. Къщата е на ново място с наистина панорамни гледки. От всяка една стая може да видите разкошни изгледи, както към планината, така и към града и към винната зона на парка. Заповядайте да разгледаме заедно. Много прозорци